Не мислиш ли, че дядо Луи е стар за въображаеми приятели? За него няма да е въображаема. А и този коментар е обиден. Никога не си стар за въображаеми приятели. Още те обичам, господин Смигълс. И аз те обичам много. Не се тревожи. Това е благородна лъжа. Но защо трябва да я правиш жена? Актьорско предизвикателство. Добре, но как е името? Мюриел. Дядо Луи прие. Иска да знае повече за Мюриел. Старците какво обичат? Аз харесвам ипотеки и гласуване и карам кола с шофьорската си книжка. И си слагаш краставици на очите. Да, моля те, кажи ми още за себе си. Благодаря, че питаш. Историята ми започва преди 47 години, когато нещата бяха съвсем различни. Като момче нямах проблеми да се сприятелявам. Всъщност бях много популярен и ме канеха на всички рождени дни. А като поостаряха на сватбите си, дори на медените си месеци, което беше неловко. Бях много харесван и даже ме наричаха в Луи от испанското инфлуенца. Беше много популярна на времето. Дори животните ме